закъснях. Аз трябва да ти кажа защо закъснях, да стана, да отида да взема водата, да се върна. Разбирате ли, първо е такова чисто механично построяване. Всичките тези неща, обремененост, нали, някаква биография, която има героя, в момента ти ги знаеш тия неща, но те така тук са ти, стоят ти малко отстрани. Не си се вторачил толкова много в тях. Когато този мизансцен, който е построен, плюс текста, когато ги овладееш достатъчно добре, така че да ти изглеждат естествено, нали, да не е всеки път, сега как да стана, така ли да стана, защо нали. Просто ставаш. Първите няколко репетиции просто стават. След това започва просто самото ти тяло да ти подсказва. Но сега, примерно, аз ако съм една хипарка или там някаква, нали, аз ще седа, примерно, така и ще става, що закъсня и ставам, ако съм бизнес дама. Нали, почваш да трупаш, нали, примерно ще седя така, пък вече стойката започва и самата ти физика започва да говорят много. И ти започваш да трупаш полека-лека. Просто това е като едно бяло платно, в което първо слагаш един штрих, след това слагаш още един. И така, докато дойде последния етап, в който ние му казваме, тук започвам да работя с тънката четка. Да нанасям, нали, много дребни такива детайли в характера на човека, които има. Защото, примерно, единия, глупост казвам, просто сега не мога в момента точно да се... Защото, примерно, докато просто единия ми пръст малко е такъв... И аз всичко друго си правя както си, но просто единия ми пръст е... Разбирате, което е това е нещо супер дребно и не може да го правя още в началото. Първо трябва да изградя други много неща, които вече да не ми правят впечатление, да не се занимавам с тях, те да са ми леки и да включа нещо с тънката четка, такова, или прическата, това вече нали, се прави в последния етап.